Поздрав от Георги, хищник, чуйте ме, хора. Едно ще ви кажа много, имате да ме гоните, но няма да не стигнете, защото аз съм Георги, хищника. Не може да го стига, не нито на пари, нито на бой. Нямате шанс, аз Георги хищник, казвам, чуйте ме много. Добре отварите си ушите, после да не ревете, да стана виновно, че ядете бой. Георги хищника, за това Георги има сабли, брат ви бухалки, за това го прави. Георги един път за винаги. Да се знае, не ти се страхувам, ами просто за кеф ще убия човек. Нямате шанс.